Можеш ли да надбягаш метрото? Това е третият опит да изпреварим метрото и щом чух колко е яка гледката на Лъв мост и гарата, нямаше как да не го пробвам. Беше ми топло, така че сложих худи на бранда ми, линк в описанието by the way, и си махнах крачолите за аеродинамика. Хепилио си слага каската и застава в готовна позиция. Вики си сложи крачолите ми, защото са супер стилни и за морален съпорт, и вратите се отвориха. Стълбите изчезват под краката на Хепилио. Вратите са като невидими и ескалаторът го изстрелва. Изходът беше от грешната страна, но аз бях толкова бърз, че наваксах. Остава му само права пресечка, но тогава се появява най-големият кошмар на бегача. Светофарът наближава. Червено е. Но в последния момент става зелено. Той пресича без да се забави. Хората и колите не ме плашиха, обаче това беше момента, когато осъзнах, че е добре да се пие вода, когато тичаш. Имах чувството, че ще припадна, но не спирах. Какво става? Той си маха каската. Свалих свичера и започнах спринта към дупката. Изобщо има ли стълби? Той прелита над тях и изважда билета още в тунела. Вече знаех, че ще успея. Скочих на празния ескалатор и стичах надолу и...